Той полагаш, тук имаш около сантиметър, може би нещо такова. Сметнато ли е място за рамка на врата тук? Може би сантиметър и половина е. Да. Нататък ще продължава ли? Ще има ли още плочки? Да, ще има. Как се реже? Мерихме и с флекса сме се рязали. А как я мериш? Тя докато е целия си размер, как отбелязваш къде трябва да я срежеш? С правоъгъл, с рулетата, зависи как ще дойде. И зачертаеме. Мериме от плочка до стена. Аха, разбрах. Сега схванах как сте го направили. Да. От плочка с правия ъгъл, за да може да дойде точно под прав ъгъл насам, да. мерите какво е разстоянието и след това можете да го очертаете тук. Също мерите до тук, мерите ъгъла. От стена пак до ъгъл, пак мериме, за да си дойде това. Окей, горе-долу разбирам. Но това е рязано с флекс. С флекс, да. Обикновен флекс ли се ползва? Или има нещо специално, когато става дума за плочки? Ами, специално за плочки.